Здравейте на всички! Правя това видео този път, за да споделя докъде сме с нерегламентираните сметища. Дори се намирам пред РИОСВ Бургас с нова доза сигнали. Това са 30 сигнала, които събрахме последните 3 дена и ще им ги оставим, за да видим докъде ще докарат те. Вече имаме добра обратна връзка от нашите действия. Имаме резултат, както се казва. А какъв е той? Ами, че вече започнаха заплахи и предупреждения към мен конкретно. Районите, в които намираме незаконните сметища, кметовете на тези райони са започнали да се интересуват. Кой е този Михаил Динев, какво прави, защо го прави, да внимава, да не се срещнем, за да не загази. Което е много добър сигнал. Най-накрая нещо да се случи, понеже все още нямаме информация от РИОСВ или умишлено се крие. Какво се случва с сигналите, които подаваме? В сайта на РИОСВ Бургас информацията е изключително обрана, има само там някакви входящи номера и нищо повече. Но очевидно ето те се изтърваха, очевидно има някаква комуникация, може би между РИОСВ Бургас и кметовете по районите, където намираме незаконните сметища, понеже в други градове директора на РИОСВ Бургас изпраща писма до кметовете в районите и градовете и селата, където се намират сметища, с които ги приканва по някакъв начин да се свършат работа. Тук все още в Бургас това нещо не сме го видяли и това, което се е случило с мен, самите заплахи, са първият признак, че има нещо, което се случва. Ние продължаваме, няма да спрем, въпреки заплахите и предупрежденията, които получаваме или получавам. Лично мен не ме притеснява това нещо. Ако тук не се свърши работата, ние ще предвижим нещата и на европейско ниво, така както правим с други неща, свързани с изборите, с политическите манипулации, измами. Така че това не е проблем. Даже бих призовал хората, които не заплащат, ако ще правите нещо, го направете, да бъде наистина малко по-вълнуващо. Или имате два варианта. Първият е, аз съм отворен за срещи с тези хора, да седнем, да поговорим, да видим как заедно може да го решим това нещо с незаконните сметища. Даже бих съдействал да организираме хора, да изчистим определени места, или просто да ви съдействаме. Ние не искаме някаква конфронтация. Но от друга страна, ако вие искате, приветстваме я, даже ще се радваме, да бъде малко по-вълнуващо. Нито се притеснявам от физическа саморазправа с някой, нито се притеснявам, че някой може да ми запали колата или нещо подобно. Приветствам го това нещо и съм отворен за каквито и да е действия от ваша страна. Дали да се съдействаме или по някакъв начин да има физическа саморазправа, за мен е без значение. Отивам до РИОСВ да пускам сигналите. За тези от вас, които следят тази драма с незаконните сметища, продължавайте да гледате. Има още много неща, които сме открили и ще пускаме допълнителна информация. Хубав и успешен ден!